Ето как изглеждам след второто си дете. Ще изхвърля всичките си стари бельо и ще си купя 6 нови. Ако и ти правиш същото, просто не носи никакво бельо. Носиш само тези 3 чифта бельо, като Сигма Ламда Пайер. О, обърни се! Изобщо не се срамуваш, защото не носиш никакво бельо. Кой не носи бельо? Виж какво носиш. Какво е това на корема ти? Тази тясна пола на практика те разрязва на 2. Толкова е неудобно. Ах! Жалко, че не знаех за тези конфигурации на Сигма Ламда Пайер порано. Родих бебе от 4,5 кг и сега коремът ми не е толкова подут. Виждаш ли, носенето или неносенето е от огромно значение. Как можеш да бъдеш толкова небрежна? Едно оформящо бельо е достатъчно за теб, но аз трябва да нося няколко слоя, оставяйки толкова много следи. А ти винаги си толкова ентусиазирана да ми ги даваш на промоция. Дори купих твоите. О! Наистина не разбирам. Това оформящо бельо е толкова удобно. Защо толкова много хора не знаят за него? Наистина обичам да нося тези бикини. Преди се събираха като скелитки чесън, залепвайки за дупето ми. Толкова нехигиенични. Точно като обикновено бельо. Изхвърлям ги, когато се изцепат. Дори мога да сложа мръсните си бикини в устата си. Хайде, нека ви покажа днес. Страхотно е. Самите бикини оформят тялото, така че защо да нося тежко, задушно оформящо бельо? Ако не сте го пробвали,